Домино ще бачкам, брат, евентуално, нали сега пъснал съм си... Не, с моята кола. Брат, аз точно той си мислех, аз до сега... Ти знаеш, че много обичам да карам. И понеже обичам да карам, аз обичам всичко свързано с коли. И първоначалната ми идея беше като тук в София да съм разнос, брат, защото ми харесва да карам, пускам си музика, джиткам се наляво надясно, еляк ми е, готино ми е, яко ми е. Обаче, брат, тогава смятах, че колата ми не заслужава това амортизиране. Амортизацията ще е много голяма, аз ще карам по 12 часа, ще гаса наляво надясно. Отделно ако спра някъде на спирка на такова глоби, фишове, работи, путки майни, не знам как се нещата там. И не исках. Пробвах някакви други работи, обаче пък, да знам, най-ми е еляк да си бачкам нещо, което ми е готино. В свободното ми време ще мога да ходя да си цъкам и стриминг и такива работи. Да, не съм намерил баланс, брат. Сега ще видим дали съм го намерил. В смисъл, време че покай. Трябва просто да стане момента, да видим, да пробваме и така. Защото най-голямото ми условие беше да не си пребавам стриминга и да е нещо, което не е в някаква нова сфера да почна да уча и да се обучавам и да отнема време, както беше с барманството. Защото докато се барман няма как да се стримър. Сега в най-лошия случай ще почна да стримам вечерта към 12 просто.